Имаш ли телефон? Да, имам. Тук записвам. Да. До половин милиард мога да економисам на България. Имаме няколко въпроса да зададем. Еласка до мен. Кажи, бе, ето на тебе специално обръщане. Кажи ми. Водени са разговори за преминаване НСО в О, Боже. не, то не става. Колеги, нека да се затване. Не става така. Не може така, не може да записваме. Тата, който от колко време е в това състояние? От 50 години. 68 ще дойде специално. Кога? 68. Значи от 68 година не е правен. И си запада. За разлика от 50 години. Господин Борисов, туширахте ни напрежението в кабинета си между министрите Дянков и Мирослав Найденов. Това от преди нова година. Сърдите ли са още двамата министри? Те не са деца и ясно разбират, какво съм казал, имаме... Ние вътре се караме всеки ден да вземе решение. Все пак, викахте ли ги на разговор? Ако всяка глупост, която ви дойде на акъла, искате да ви коментирам сега, просто желая ви приятен ден, нищо не ни задържа съвместно с вас тук. И за Меркел трябва. Имам среща... Моля? И за Меркел трябва да ви питам. И за Меркел трябва да ви питам. Какво за канцлера ще ви питам? А до тогава се надявам да няма войни, защото си имаме и в момента и сута, и мигове много добри, въоръжени, в отлично състояние. Отделно имаме хеликоптери, кугери, пантери, спартани, самолети, какво ли няма. С канцлера Меркел една от тежките теми ще бъде защо при милиарди излишък не са си платили влаковете, а сега ние в условията на криза трябва да извадим 150 милиона евро да ги платим. И откъде? Това ще ми е един от тежките въпроси. Всички други са ни леки. Господин премиер, извинявам се, ако съм закъсняла. Да, не чакаме да да, винаги по някакъв знак. Изгладихте ли част от противоречието, които бяха възникнали? Съжалявам, извиних се, че... С голямата шкурка. А викахте ли ги двамата министри на разговор? Да се изяснят позиции? Нали път то не знам, така че си говорят през цялото време. И вижте. Господин Богданов, защо се компрометирате с назначението на заместник? Колега, нека да се довърши. Трае малко да. Ако може да говорите. Какво ще? Защо се компрометирате? Тя осъдена заради... Тя е много добра съдийка. И ако Мити очите ви е дал някой лев, без да ви обиждам, за да говорите срещу нея, аз няма да говоря така за една съдийка, която, не разбира се, първо тя е предложение на новия правосъден министър. Днес за първи път аз се извиках да се познавам с нея. Днес преди да тръгна, защото знаех, че ще ме питате това нещо. Разказа ми цялата история. Трябва да ви кажа, че дори и снимката, където сте монтирали между мене и нея, е снимка, където тя е снимана с детето си или с мъжа си, отрязана и са сложени съм аз с нея. За първи път днеска съм се запознал с нея. Да, за ликвата. Не е ли по-речно министър? Попитате за банките. За банките. Искам да ви питам, интересува ли ви Бургаския театър? Да, но не интересуват и икономически. Колко време сме го правили? Така, интересува ли ви Меден Рудник, интересува ли ви това, което правим в археологията, Бургаската опера, музикалното училище? Вие говорите за един проект за Бургас, да ни
питам от тази година... Ма нали ще пуснеш и театъра? Обещаваш и театъра и това. Аз се притеснявам за това. Знаете ли колко трудно се заделят по милионче и половина за всеки един подобен проект в България? Веднъж и ще вкараме целият трафик в Бургас. Затова е ясно, че трябва да има обход, който да го изведе съответно. Едната част да отиде към пристанище, другата да отиде през Меден Рудник, естакадата, която сега ще видим къде се докарали, и да отива в посока на Нова Созопа. Нали така? И другото, което много ми се иска да се случи, е до Слънчев бряг 24 на Кога това може да стане? Ами, за разлика от тях, аз правя 6 магистрали в момента. 6. Знаеш, това е разликата между 6 и нито една. Нито едно от тези апокалиптични твърдения на тези хора не се случи. И понеже виждат, че по-добре управляваме сами от тях, почват сега да ни захождат. Айде на националното съгласие. Питам, кой министър ще ми даде? ДПС. Емел Етем, кой? Да му се зарадвам и да кажем, ето ще смена. С кой? Кой? Нашия кмет, нали няма да го взимате за министър? Министър за какво? Примерно на икономиката или на регионалното развитие, не знам, на еврофондовете. Аз съм много доволен, понеже тук имаше един, който всяка вечер такива лъжи говорят за мен, че в сърцето на СКАТ ги бихме за 70%. Сърцето им. Много ми е. Всяка вечер такива лъжи говорят. Такива измами, ама това е на тяхната журналистическа съвест го оставя. Ма няма да ни го взимате, нали? Вечно ваше. Добре. Аз почерпам.